Знаеш ли кого наричаме с ето тези имена в България? Сабази. Сабази, да, ето това. Райко. Райко. Райчо. Райчо. Сещаш ли се кой може да наричаме с тези имена? Слънчо наричаме Слънцето. Съби, Райко, Райчо, всъщност всичките са кръстени на Слънцето. Чувала ли си за думата сабале? Не. Тя значи сутринта. Сутринта сабале. Слънцето ли се движи според тебе около Земята или Земята се движи около Слънцето? Земята се движи около Слънцето. Да, Земята се движи около Слънцето. Ето, да си я вземем. Земята и Слънцето, което ти си ми направила. Ето, когато Земята се движи около Слънцето, страната, която е обърната към Слънцето е ден, а страната, която не е обърната към Слънцето е нощ. Ти усещаш ли това движение? Не. Не го усещаш, нали? А как тогава ще докажеш, че се движи Земята? Ами не знам. Хората са вярвали, че Земята е неподвижна. Преди така се е вярвало. А Слънцето обикаля около нея. Слънцето на този ден, на днешния ден, е стигнало края на своя път към лятото и тогава малко си почива и затова стои повечко в небето. И наричаме този ден как? Слънцестоене. Слънцестоене, да. Защото Слънцето от зимата се изкачва, изкачва се нагоре към лятото и дните растат, стават все по-големи, а нощите все по-кратки. И стига в този ден, в който деня е най-дълъг, а нощта е най-къса. Какво пише там? 20 юни. 21 юни и 22 юни. Слънцестоенето може да бъде на всеки един от тези три дни. То не е на една конкретна дата. Но най-често се случва на 21 юни. Ето на този ден. И от този ден нататък Слънцето започва да се връща бавно към зимата. От тук нататък дните стават по-къси, а нощите стават по-дълги. Докато стигнем чак до зимата, когато пък тогава ще бъдат най-дългите нощи. Също така се смята, че на този ден Слънцето играе при изгрев и залез. Ти виждала ли си го да играе? Не. А какво според тебе значи това да играе Слънцето? Не знам. Казват, че точно по време на слънцестоенето, при изгрева и при залеза, Слънцето се е показвало от хоризонта, застоявало се по-дълго и сякаш поемало по различна посока. Но никога не съм го виждала. Трябва да го наблюдаваме внимателно, за да разберем. Това най-горещия ден в годината ли е според тебе? След като деня е най-дълъг? Не. Да, не е най-горещия ден. Този ден ще настъпи до няколко седмици, до месец, макар това да е най-дългия ден в годината, той не е най-горещия. Този ден Слънцето се изкачва най-високо в небето. През зимата то отива на доста по-ниско, отколкото през лятото. През лятото отива и грее директно над главите ни. А според тебе, това е официалният ден за започване на лятото ли е? Слънцестоенето или 21 юни? Да. Ми всъщност не е точно така, защото няма официален ден обявен за започване на лятото. Просто хората го възприемат като ден, в който лятото започва. Но примерно в метеорологията за начало на лятото се смята 1 юни. А пък децата смятат за начало на лятото началото на ваканцията. Нали? Да. Така че всеки решава сам кога започва за него лятото. Но този ден най-често е възприеман като начало на лятото. Сега ще дам едни съществителни. Зори, нощи, залези и дни. И аз ще ти казвам сега едни прилагателни и искам ти да ми кажеш къде трябва да ги сложим. Ето примерно за кратки. Според тебе ти го сложи. Къде трябва да стои? На зори, на нощи, на залези или на дни? На нощи. Кратки нощи, да. Късни, я ти го сложи. Късни. Късни зори, късни залези или късни дни? Късни залези. Думата дълги. На дълги зори или на дълги дни е според тебе? Дълги дни. Дълги дни, да. Тогава са най-дългите дни. И ранни. Думата ранни къде ще бъде? Ранни.
ранни зори. Точно така. На ранни зори слънцето изгрява рано, нощите са кратки, слънцето залязва късно и дните са дълги. Това се отнася и за дните около слънцестоенето, защото ето примерно най-ранният изгрев, деня в който най-рано ще изгрее слънцето, е някъде около 15 юни. А най-късният залез, когато най-късно ще залезе слънцето за тази година, е 26 юни. Виждаш ли, това е около 2 седмици продължава тези най-дълги дни в годината. Според тебе, на днешния ден на слънцестоенето, Земята най-близо ли е до слънцето или е най-далеч? Ето тук ще си вземем за слънцето, ще си извадим и Земята. Най-близо. Не зависят сезоните от това дали Земята е близо или далеч. Всъщност, на лятното слънцестоене, Земята е възможно най-далеч от Слънцето. Сезоните зависят ли от това дали Земята е близо до Слънцето? Не, не зависят от това. Сезоните зависят от това как е наклонена Земята спрямо Слънцето, когато се върти. Ти знаеш, че когато беше пролетното равноденствие, тогава денят и нощта бяха равни. А сега денят има превес. Той е по-дълъг и тогава, ето така, можем да го сравним, ще бъде нещо ето такова. Защото по този начин грее слънцето върху земята. Тогава нощта е много по-малка, отколкото е деня. Знаеш ли, защо на глобусите Земята е наклонена? Ето един глобус. Виж ли как е Земята? Те показват начина, по който е наклонена Земята спрямо Слънцето и как се върти тя. Защото тя всъщност се върти ето по тази ос. Ето така. И от този ден нататък Земята продължава да се движи бавно, така че Слънцето ще стигне до момента, в който денят ще стане по-къс, отколкото нощта. От тук, от днешния ден нататък, денят започва да намалява с мъничко, докато в един момент не се изравни с нощта и след това не започне да става и по-кратък от нея.